гледаш. Да, майко, идвам. Ама съдиите не пристигат днес. Ще предвадите ми до утре. Ой, ще извади душата. И съди. Те какво те интересува? Важно гост. Като станеш майка на моето дете, вече няма нищо друго. Ще те гледам като писаница. Себе си не можеш да гледаш. Един филм гледаш главния герой, знаеш ли как доказва на момичето, че става за баща? Пазиш яйца, продължение на 2 седмици, навсякъде го носиш в себе си. Може да го щупи. То в киното всичко се преувеличава. И 2 дни можеш да го пазиш. Освен това, той беше красив. Ти и мен да ме снимаш и аз ще изглеждам красен и висок. Това не се брои. Давай пак. За да съм сигурна, че е същото. Ей, сега пак трябва да ходя до магазина! Ама това го запазих!